Време е за борсовата информация по AgroTV. Аз съм Владимир Христовски. Здравейте! Какво се случва, когато някой в последните 5 минути от борсовата сесия купи огромно количество пшеница? Цената скача, естествено. Както се случи вчера в Париж, където на финалната права хлебното зърно поскъпна с 5 евро до 330,75. Докато царевицата остана без промяна, а рапицата загуби 7,25 до 603 евро за тон. Дали случилото се в понеделник е било грешка или целенасочено, ще покаже днешното развитие. В Чикаго обаче зърнените култури останаха на червено. Пшеницата поевтиня с 4 цента до 799,25, а царевицата с 8 цента и 1 четвърт до 659,50 за бушел. На печалба беше само соята, добавила 8 цента и половина до 1436,75. За сега пшеницата в Париж продължава вчерашната тенденция. До 12 часа и 30 минути българско време декемврийският и контракт отчете плюс евро и 25 цента до 332 за тон, докато при предборсовата търговия в Чикаго декемврийските доставки поевтиняха с 3 цента и 3 четвърти до 795,50 за бушел. Днес царевицата и на двете борси е на червено. Европейската записа минус 1 евро до 305,75 евро за тон, а американският контракт загуби 3 четвърти цента до 658,75 за бушел. Цената на овеса в САЩ се покачи с цент и половина до 425, а оризът добави 1 цент до $17,81 за 50 кг. Маслодайните култури и днес са на червено. До обяд в Париж цената на рапицата от февруарския контракт се понижи с 3 евро до 600 за тон, а януарската соя от Твърд океана загуби 3 цента до 1433,75 за бушел. С 45 цента до 73,45 цента за фунт се вдигна цената на соевото масло от декемврийските доставки, а соевото брашно от същия контракт поевтиня с 70 цента до $410,70 за тон. На селскостопанската борса в Ешборн, един тон обезмаслено сухо мляко от януарските доставки се предлага за 3050 евро. Маслото се продава за 5778 евро за тон, а цената на 100 кг картофи за преработка е 23,20 евро. Днес нефтените продукти вървят нагоре. Американският суров нефт добави 17 цента до 80,21 за барел, а сортът Брент се продаваше за $87,60, отчитайки плюс 15 цента. Природният газ струваше по обяд $6,52 за 293 кВт-часа, като спрямо крайната цена вчера, днешната е с 17 цента по-ниска. Това беше борсовата информация по AgroTV. Останете с програмата ни!